срок до 6 месеца, здравният министър ще трябва да направи и анализ на инфекциозните отделения, клиники и болници, както и да изготви план за ефективното им финансиране при обявена извънредна епидемична обстановка, решиха депутатите. Според министър Ананиев, след първоначалните трудности от първите седмици на COVID-кризата, държавата е създала необходимата организация за осигуряване на нормалното функциониране на здравната система. От инициаторите на разискванията, парламентарната група на БСП за България не се съгласиха с министъра. Сега криза здравна, криза икономическа, криза психологическа, социална, тук колегите много добре очертаха различните и параметри, постави на преден план абсолютния нонсенс здравната система да се управлява чрез ротативки от клинични пътеки, чрез оборот, като ресторант, като дюкян, като търговска верига. Чуха се и критики, защо обезщетението за работа в извънредно положение при слаб поток от пациенти е точно 85% от изработеното от медицинските звена през предишните месеци и за това, че сега ще се налага болниците да връщат средства. Никакви средства няма да се връщат. Никакви компенсации няма да се правят. Това е извънредна епидемична ситуация, в която държавата реагира по един адекватен начин, за да защити медицински и немедицинския си персонал, за да съхрани болниците, защото те отново трябва да поемат всички останали функции, всички останали лечения, всички останали проблеми, които могат да ни навестят през есента. Министърът увери, че всички медици от първата линия за борба с коронавируса ще получат обещаните допълнителни възнаграждения. Средствата на специалистите от регионалните здравни инспекции ще бъдат изплатени на куп за 3 месеца през месец юли заради изискванията на закона за държавния служител.